За днешния епизод сме ви подготвили един автомобил, който е доста шумен. Но за да ни го представи, тук е неговия собственик Станислав Таракчиев, който е наш колега от American Muscle Fest и администратор на Ford Mustang България. Здрасти, Стаси! Здрасти, братле! Много ми е приятно да те видя. Драго ми е на мене, благодаря ти, Благодаря. че дойде да ни покажеш. Сега ще ни покажеш всъщност какво е това. Благодаря за поканата. Понеже ние с тебе сме братя и трябва да имаме еднакви шапки. Заповядай. Dark Horse шапка. Това е за тебе. Жестоко. Заповядай. Сега остава и Dark Horse да си купа само. Така, ето. Супер. Тук съм приготвил две хавлики за твоите прекрасни дами да си мислят не за мене в банята, ами за Dark Horse, разбира се. Да, бе, те са фенове на дамите, Мустанг, искат Мустангите. И за дай ми ги, бе, нали ми ги подаряш? Заповядай. Dark Horse. За малкия. Много ти благодаря. Тия с подаръци, айде да започваме да разгледаме колата, защото наистина е много интересно да ни кажеш какво си докарал. Разбира се, с най-голямо удоволствие. Дани, айде да започваме. Опита се да ме разфокусираш тук с някакви подаръци. Страхотна шапка, между другото, мерси. Но ние сме се събрали заради колата да ни покажеш, защото тя наистина е много интересна. Страхотен самолет. Първият е регистриран в България, който един месец преди официалната премиера в Мотофой, където бяхме гости от клуба Ford Mustang България. Ти вече го имах. Го имаше регистриран. Защото бързах за AM Festa Воломе 4. Да. Трябваше да го имам там. Като служебен автомобил на AM. Както ние шегуваме, това са ли служебните коли на Фест. Та за автомобила, да ти кажа, значи автомобила е, мога да съм горд собственик на първият Мустанг в България, Dark Horse. Също се води като модел S650 2024 година. С повечко пакети е поръчен автомобила, като ако видите външния пакет, това е специален Dark Horse пакет, който е с черен покрив, черни огледала карбонови, лещи на фаровете. Измененията, които сме правили, искам първо да отбележа, автомобилът е брандиран по различен начин. Да, дизайнът е различен, прави впечатление. Дизайнът е различен. Dark Horse има тук една лепенка, която завършва и е недовършена. И пише Dark Horse. Мен също не ми харесваше, да. Лично мене ми изглежда недовършена и аз я махнах. И понеже, разбира се, съм фен на Мустанг и на Шелби, специално на Шелби, и копирах лентите, които са на новото Shelby Super Snake. Другото изменение, което съм правил е, ако виждате малко, стъпката на автомобила е малко разширена, сложил съм фланци, препоръчвам за Мустанг, много добре седи, елегантно, без да пръска, 25 мм. И подобрява и представянето. Абсолютно. Тук съм напълно съгласен, умерен фланец. Ти си я и фолирал цялата. Цялата е фолирана, абсолютно. Ти имаш отношение към автомобилите. Разбира се. Те затова са толкова хубави. Да. Извинявай, че те прекъсвам. Аз съм като тебе. Много са важни детайлите. Да. Дали пак ще ти кажа, в момента болтовете не са фабричните, ами са черни. Да. Детайлите наистина са новите. То затова сме от една и съща секта. Единственото, което е останало от стария S550, това са колонките и покрива. Всичко останало е нов. Много агресивен дизайн, казват хардкор феновете на Мустанг. Всеки нов модел, наистина ядрото от най-сериозните твърди фенове, първоначално не го харесва. Почва да го оплюват. Ама той изглежда така, той изглежда по-европейски, той няма го масъла, нали, което за мен са общо взето пълни глупости. Колата изглежда страхотно, в движение, спряла на място. Супер е. Яни, кажи ти, стане много интересно, защото той жесток мустангаджия. Преди това имаше S550. Точно така. Който беше GT. Разкажи ни за кратко време. Какви са разликите между този S650 и S550 и после ще се върнем на модела Dark Horse. Сега, разликата между S550 и S650, сигурно вече всички знаете, вътре е абсолютно коренно ръчен дизайн. Вътре. Този не само отвън, вътре ще го видим. Вътре ще го видим после. Абсолютно нов дизайн. Ако за феновете просто е интересно да се разбере, че специално Dark Horse е с съвсем различно окачване от GT-то, което се води S550, предишния модел. Много по-стабилен е в завоите. Тук окачването е заимствано от модела на Shelby. Да. То, много интересно, между другото, само ще допълня пак, че всъщност Dark Horse модела
той замества дупката при новото поколение от 24-та година, дупката от Mach 1 и GT350 Shelby, което вече не се произвежда Shelby-то 350 и Dark Horse трябва да влезе в този сегмент, така че няма как да не е по-различен, но чисто като усещане между стария и новия, защото казват, че, и то не казват, то го показват и техническите данни, че има много от ДНК-то на стария, го има тук, двигателите са същите, скоростната кутия, 10-степенния автомат в случая. Точно така. Наистина много ДНК от стария. На старата платформа да, в новия модел са с промени, леки промени по двигателите. И както казваме, дизайна е различен вътре и вън, но ДНК-то е старото. Да, има доближаване, действително, нали, скоростната кутия е същата, но разликата е, че този мотор може да поема фабрично суперчардж съвсем спокойно, без никакви доработки. Това е интересно. Да, за разлика от GT-то, защото нали, това е един интересен факт. Ford Performance и Whipple направих едно съдружие специално за новия модел S650, като той достига над 850 коня без почти никакви промени по окачване. Страхотна база за надграждане като тунинг. Точно така. Ти ще ни разкажеш какво си правил и ти не мога да не си правил нищо. Аз доколко те познавам, нищо тази кола е чисто нова, тя вече не мога нещо да няма промени, има вече промени дизайна, но ще ни разкажеш. Тя иначе силуета и тя се изглежда по-ниска, поне това е от S550. Аз затова те питах за пътното поведение и как изобщо се държи спрямо стария модел. Това много ми е интересно. Ако ми дадеш едно кръгче, ще разбера. Разбира се, с най-голямо удоволствие. Значи, за пътния модел специално, това ти казах, че този Dark Horse са го свалили с около 2 см до 3 по-ниско, отколкото GT-то, който беше 2019 година. Това се дължи на променено предно окачване и задното окачване, което е пак по-ниско с специални пружини, което е естествено окачването Magna Ride, което го имаше и преди. И е независимо от това, за това, което се вълнуваше много общността и не харесваше предния модел S550, че отзад е независимо окачване, че му няма целият заден мост, който всъщност е препратката към изобщо гените на масъл автомобилите, но няма как, това е модерен автомобил, няма как да не бъде с независимо окачване, да бъде последначен. С няколко думи може да се каже, това е едно Boss 302 при стария модел S197 от 2012-2013, когато Boss 302 беше, нали, напомпан технологично, другото окачване и така. Точно така. Може ли да се направи така съпоставка с Dark Horse? Абсолютно може. Ти спомена, че нали, някои правят съпоставка Mach единицата, което е предишният модел, и Dark Horse не е точно така. Не може да се прави такава съпоставка. Това е съвсем личен автомобил. Негов собствен модел за първи път. Да, точно така. И затова, ако забелязваш, и логото на автомобила е съвсем различно вече. Ето го, това е черния кон, черната емблема отпред отзад. Така че давай да разгледаме, тя е страхотна, джантите са страхотни. Характерното при Dark Horse, значи те са 19 солови, фабрично са с голям борд на Pirelli. Интересното тук е, че са с голям Brembo апарат, който е 6-бутален. Перформанс, отзад е с Brembo също, фабрично с 4-бутален. Каза Pirelli, 255, 40, 19, отзад са 19 на 275, 40, ако не бъркам. Точно така. Малко по-широки. Точно отзад, така. страхотна стойка. Знаеме, че Mustang винаги, когато се произвежда за Европа, той има разлики спрямо европейския модел. Това, което на мен прави на първо впечатление веднага е тумбестите огледала, които от S550 познаваме за Европа. Точно така. В Америка се продава GT, продава се Dark Horse и се продава EcoBoost. В България няма EcoBoost. В Европа, извинявай. В Европа се продава само GT и Dark Horse. Като разликата в мощността в щатите Dark Horse е 500 конски сили, в Европа е 453. Заради еконормите. Скупен доста, доста. А GT-то в щатите е 480 конски сили, а в Европа е 446 коня, ако не се бъркам. Това е разликата между щатите и Европа. Повече, но пък тук хубавото е, че както каза ти, тази кола носи на надграждане. В един момент, като ти изтече гаранцията, може да си да избухнеш с нея, така че давай да се пуснем по колата, да я видим и отзад, защото тя и там е много интересна.
Давайте да се разходим. Така, от всякъде на мене, просто за мен той е страхотен автомобил. Въпреки всичките брожения за дизайн и така нататък, мене лично, трети път го казвам, адски много ми харесва. Тази препратка към ретро Мустанга, генерацията, отзад на крайници големи. Давай, разкажи ни сега за какво си правил по тази генерация, защото ние чухме тя домти повече от фабрично. Аз се чувам, защото като бяхме на представянето на официалната премиера, там имах възможност да се кача в новия и в GT-то и в Dark Horse. Тук се чува, че има нещо. Я кажи. Благодаря ти за признанието. Искам да ти кажа, че това от твоята уста е направо просто... много съм горд за това, че на тебе ти харесва автомобила и много ме кефи това нещо. Сега, за отзад да кажем няколко неща. Както каза, стоповете са, нали, взаимствани от старата генерация на Мустанг, като искам да отбележа тук европейският стоп се различава от американския, както знаеш, нали, тези американците само червено светят. Американците при мигача дават само червено, а европейците са разделили този стоп на две. Тук в горната част е стопа, а в долната част е жълта светлина. Хубаво са го решили мигачите, защото за стария модел S550 мигаше само външната секция. Малко ни бяха претупали нас европейците от гледна точка на мигача, докато сега е целия свети жълто. Да, страхотно. Много добре си го направи. И спойлерчето ми е ясно, че ти няма да го оставиш така. Защото ще му отива по-агресивен. Да, абсолютно си прав. Взел съм мерки и очаквам две оферти за спойлери. Това ще бъде сменено с един по-агресивен, който естествено ще е по-добър за ще осигурява и по-добро представяне при голяма скорост на автомобила. Точно така. Да. Ще бъде сменено. Давай сега нещо, което искам да ми кажеш ти за генерацията. Избяга малко от въпроса преди малко, който ти задах. Я ми разкажи за генерацията повече. Интересното е, че тази генерация е много по-добре направена фабрично, отколкото GT-то, което имах, което беше 2019 година. Което е стария модел. Забелязвате, че вече с черни аспоси, това е фабрично. Не съм го пипал аз. Активна е, има режими на звук. Да, наистина, леко съм е пипнал, но това не пречи за минаването на преглед автомобила. Да, това с леко съм е пипнал, новата паника с годишни технически прегледи, ще минават и нашите коли, няма ли да минават? Това не пречи абсолютно, гаранция. Сменил съм един детайл, който малко подобрява звука, но искам да отбележа, тази промяна не влияе толкова много, както фабричния автомобил. Просто не влияе толкова много. Звука на Dark Horse е изключителен. Той си е хубав, Фабрично е много добър. Много добър. Съгласен съм. Багажникът е огромен. 440 литра. Огромен е за спортен автомобил. С субвуфер. Някакво гледаме повече багажника. Някакво гледаме автомобил отзад. Дай да видим двигателя, защото най-интересната част е двигателя и сега ще разберете защо. Вече сме при двигателя, който е наистина най-интересната част от автомобила. Това не е клише, защото 2024 година Ford продължават да вграждат V8 в своите модели, което поздравления за тях и това наистина, защото конкурентите от Camaro и Challenger вече те са спряни от производство. Не само, че нямат V8, а тук какво имаме? Двигателя 5 литров, четвърта генерация, четвърто поколение на Койот. Точно така. С фабрично с 453 коня, както казах преди. Забелязвате малка промяна. Серийно има обтяжката. Да, гредата си пристига. Която е страхотна. Да, която пише, нали, Dark Horse с емблемата. Серийно вече са с амортисьор, капака, не е с щека. S550 беше един класически Ford с отваряш, с щеката подпираш. Точно така. Първото нещо, което смених на стария Мустанг, беше това нещо. Щеката просто я махнах. Какво си правил, защото ти не се удържаш, няма нищо при тебе да остане стъкло, така че кажи, тук виждаме двигателя, в момента в който дигнахме капака, оператора каза вау, нали, то наистина е вау, брутално изглежда с тия
два интейка. Интейка не е фабричен. Аз съм го сменял, за да може да поема малко повече въздух в автомобила. Което е важно за атмосферните. Точно така. Въздухът е много добър поток има с тези два филтъра, като нали ти казвам, някъде по данни, не съм е качвал на стенд, някъде този интейк се качва с около 20 коня автомобила. Да. Без нищо друго да се прави. Прави ли му ремап на смесите след като сложи? Не препоръчват, няма нужда. Да, защото няма това също е интересно, защото при по-стария S197 там беше задължителен ремапа, докато тук вече от Ford Performance очевидно са направили някакви промени. Точно така. И е съвсем друго поколение. Тия капачки също мисля, че ги няма фабрично. Да, фабрично ги няма. Детайлите. Да, тези капачки виждате са с логото, новото лого на Dark Horse, но ги сложих, защото отдолу фабрично има 3-4 шпилки, които стърчат, мене ме дразнат. Грозни болтове. Просто ме дразнат. Страхотни са капачките. Страхотен е с тази кора, която се виждат 8-те цилиндъра. Просто точно наистина фабрично е. Капачките на Ford Performance аз съм си ги слагал също. Хубав детайл, да. И за сега на този етап е това. То за двигателя може да си говорим доста, защото Toyota е добре известен, наистина доказан като един страхотен агрегат, както каза и ти, да не се повтаряме много. Този специално вече е така разработен и от инженерите и допълнително от Ford Performance и от инженерите на Ford, че носи на много надграждане, което е най-големия бонус за всеки един Mustang хардкор фен, какъвто си ти. Този двигател в момента, септември месец, Shelby го взима, нищо друго не му пипа, слага му един суперчардж и го прави Super Snake. Да. Взима не Dark Horse, ами взима модела GT. Да, това, което е, защото иначе преди двигателите за суперчаржните автомобили на Shelby и на Кобрите, те бяха съвсем различни агрегати, така че наистина едно надграждане над Toyota от инженерите на Ford и много лесно става вече това нещо, супер. Стига да искаш. Това е супер, както каза всеки един Mustang фен, защото тия коли ги знаем, те са като Лего, те никога не остават в фабричен вид, много рядко т.е. Така е. Така че давайте да видим и вътре, защото вътре автомобил също е много по-различен и много интересен. Разбира се. И събуди много духовете, така че да видим вътре защо толкова се вълнуваха хардкор мустангаджиите. Давайте да го видим. И вече сме в кокпита на самолета. Наистина усещане като за самолет. Много по-различно от това, което ти ми каза, по-различно от S550. Коренна разлика вътре. Кажи ми ти как го възприемаш? Значи много хора не го възприемат много добре този голям дисплей, който нали, казва като телевизор. На мен ми е страшно удобен, всичко виждам, не си откланям погледа, не се ресейвам, когато карам автомобила, лесно за командване. За мен е добра тази екстра, мен ми харесва. Те ни харесва наистина, защото е сблъсък, тук излиза ново поколение автомобили като цяло, не само Mustang, с тази дигитализация, но тя наистина, каквото и си говориме, дава прекрасен достъп до цялата информация на автомобила. Ето аз за първи път влизам и вече се ориентирам веднага с един поглед много user-friendly. Да, и интересното е, че тук има една екстра, когато ако искаш да се чувстваш в old school автомобила, цялото табло изглежда като Fox Body. Ретро, да. За тия, които по-трудно възприемат новите технологии, волана е съвсем различен от S550. Да, много по-малък, много по-лесно се управлява, по-удобен ми е. Тук също искам да отбележа, че има карбон серийно, естествено с сини конци, доста красиво направено. Не, много е страхотен, ето и рекарот сине. Цвета му е страхотен. Какъв е цвета, не споменах? Цветът се казва Viper Blue. Много хубав цвет. Това е нов цвят. Някой не го харесва, защото както се шегуват, било на грунт. Нали? Остави, някои харесват, не харесват. То малко грозото е кисело. Те така не го харесват новия модел. Наистина страхотен 10 степени автоматик, който е страхотен. Тук е много важно за хората, които се преценяват за разхода на гориво, този 10-степенен автоматик, когато е при спокойно каране, значи до 140 км, средният разход ми е около 13 на 100. Да.
Да. Това беше много важно да споменем и в града. Да. В града, да ти кажа, много не съм го засичал. Може някъде около 16-17 на 100 дава го. Да. Доста икономичен. 5 литра на фона на стария, повече ли харчеше в града? Повече харчеше. Много повече харчеше. Просто, нали, нова генерация мотор с нови много интересно е за новия модел, че ръчната е много интересна. Тя е без бутон. Точно така. Това е специална дрифт спирачка. Електронна е. Тя се задейства електронно, когато я дигнеш нагоре и се освобождава, когато я свалиш надолу. Няма зъбци, няма нищо. Специално е направено за дрифт, като допълнителни спирачни апарати има на задното окачване, освен брембото. Да, наистина много екстремен автомобил, много носещ на тунинг, както споменахме, ориентиран към водача, към представянето, към емоцията, към изживяването. Супер седалки, Рекаро. Да, за Рекарото имам една кратка история с тебе. Когато реших да поръчвам автомобила, ти се обадих и ти казах: абе, братле, то автомобил с Рекаро, аз никога не съм карал Рекаро. Как човек се чувства, удобно ли, не е ли удобно? И ти ми каза: няма да го забравя. Ти ми каза: абе, какво ти дреме? Той е V8. Да, той аз няма да го забравя. Ние се вълнувахме, целият екип на American Muscle Fest с колегите се вълнувахме много преди да дойде твой автомобил, защото наистина ни беше много интересно. Видяхме го и на Сливен на пистата. Наистина страхотен автомобил и нямам никакво търпение да ми дадеш едно кръгче да направи. Ти си ми го обещал отдавна. Сливен, докато подготвихме фестивала, нямаше време да го пробвам. Иначе, другото, което е много важно, лично за мен, е това фастбек. Усещане като на стария Mustang Fastback, нали, това, което го споменахме, че единственото от цялото купе, което е от стария модел от S550, е тавана и предните колонки, които дават точно това Fastback окачване. Но стига сме си говорили вътре, супер клата, кой каквото и да говори, нямам търпение едно кръче да направя. С най-голямо удоволствие, заповядай. Ти ще ми дадеш ли на кораба ключа? Да бе, ето ти на корабчето ключето, разменяме ги, не съм сигурен дали ще го върна, ама благодаря ти много, Стани, че ни беше на гости, благодаря, че ни разказа за колата, супер интересна, наистина. 21-22 век влизат мустангите с този модел, така че благодаря ти още един път, че ни беше на гости. А сега отивам да покарам малко, просто нямам търпение. Ще се радвам. Ето вече сме вътре. Страхотни първи впечатления. Волан е супер ергономичен. В пъти по-добър от на S550 наистина. Дигитализацията на кокпита, противоречивите мнения за нея е страхотна. Наистина тя е направена да помага на водач. Изобщо не си отделяш погледа като при старата медия. 10-степенни автоматик, изобщо няма какво да го коментираме повече от страхотен. Набира страхот. Набира невероятно. С действието на спирачките също е повече от страхотно. 6-буталното брембо отпред, 4-буталното брембо отзад. Невероятно представяне. Страхотен звук. Страхотен звук. Не мога да спра да му се наслаждавам. Излитаме. Страхотента. Няма какво да кажа. Просто аз бих го карал, ако някой ден мога да си го позволя. С удоволствие бих си го взел. Сега за момента имам шапчица Dark Horse, за което му благодаря на Стани. Така че страхотен автомобил. Няма какво да кажеш. Много ти благодаря, Стаси, че беше с нас. Благодаря ти за кръгчето, което ми даде да направя. До скоро, до следващия епизод от мен.